и ней пришло во веки веков. Едино чисте и порочне Дево Бога беземе не рочая. За упокойна молитва извърши варненският и великопреславски митрополит Иоанн на старите гробища във Варна, където с молебен беше отбелязана 6-та годишнина от кончината на митрополит Кирил. Граждани заедно с свещеници от епархията се събраха на алеята на митрополитите пред гроба на дядо Кирил, за да се помолят за покой на душата му. Митрополит Иоанн припомни за живота на дядо Кирил и каузите, които той следваше при живе. Митрополита имаше така интересно присъствие в Святата църква в всякакво отношение. На него бяха възлагани много отговорни послушения, но храмостроителството, започването на храма Св. Прокоп, преподобно мъченик Прокоп и Варненски, той е внушителен проект. Отделните храмове, които са не по-малко от 50, малки параклиси и църкви, построени, осветени, така голямата грижа за наркозависимите, той всъщност там даде. Седмица на православната книга е един много хубав форум, който ние продължаваме. Припомняме, че варненският и великопреславски митрополит Кирил беше открит мъртъв на 9 юли 2013 година във водите на Черно море на плажа под варненската местност Раката. Причината за смъртта е отдавяне, показаха резултатите от аутопсията.